Ще покажа как започва навиването на совалки за направа на калоферска дантела. Совалката има сърцевина и пълто. Ако започнем да навиваме на конеца без да е сложено пълтото, няма да можем да работим. Навиването на совалката винаги става, когато тя е облечена с пълтенцето си. Хваща се единия ръб на кончето, навива се малко на шийката, издръпва се конеца през пълтенцето и започва да се навива в долната част на совалката. Равномерно движейки нагоре-надолу конеца, запълваме с конец до толкова, доколкото ни трябва за нашето произведение. Когато сме готови, захващаме конеца, заклупваме от долната част и правим на шийката клубче. Връщаме пълтенцето, отвиваме конче, колкото сме преценили, че ни трябва за следващата совалчица. И отново запълването става с совалка облечена с пълтенца, навиваме на шийката, издръпваме и отново в скритата част под пълтенцето с равномерни движения нагоре и надолу зареждаме конеца. Като се навие кончето, ще трябва да захлупим. Както казах, за да се прави калоферска дантела, кончето трябва да се закачи в двата си края на совалчицата. След като се научихме как да сложим конец на нашата совалка, сега ще покажем как да изплетем синджир. Това е един от основните елементи за правене на дантелата. Трябват две двойки совалки. За по-голяма яснота, единия конец е бял, другия конец е лилав. Това е двойката в дясната ръка, това е двойката в лявата ръка, като всяка двойка има външна и вътрешна совалка, външна и вътрешна совалка. Вътрешните совалки се разкръстосват, като винаги лявата минава над дясната. Разменят се местата, външната и вътрешната, и отново лява над дясна. Разменят се местата, лява над дясна. Разменят се местата, лява над дясна. В горния край започва да се получава нашето синджирче. Тъй като моделът е учебен, синджирът ще бъде в прав участък. Но той може да следва всякакъв контур на рисунка. Разменят си местата, лява вътрешна над дясна. Разменят се местата двойките, лява над дясна. Тук ще покажа малко по-сложен елемент, където имаме няколко двойки совалки, подготвени по начина, който показах. Но тук ще изплетем платно. Ето го нашия сновач. Сновача ни е в друг цвят, за да може пак лесно да се наблюдава. Сновача преминава през първата двойка, през втората двойка, лява над дясна, разменят се местата, лява над дясна, лява над дясна, разменят се местата, лява над дясна. Достигайки края, забождаме кърпичка. Две увивчици, в които си разменят местата совалчиците и отново тръгва в другия край. Лява над дясна, разменят се местата, лява над дясна. Лява над дясна, разменят се местата, лява над дясна.
лява надясна, разменят се местата, лява надясна. Лява надясна, разменят се местата, лява надясна. Отново две увивчици. Увивките винаги са в една и съща посока. И не трябва да се объркват двойките. Двойката, която се носи кончето, с нея трябва да се работи. Следващата плетка, която ще покажа, използвайки с тия совалки, ще направим шнебърско платно, при което има увивка, преминавайки през всяка совалка. Увивка на двете, лява надясна, разменят се местата, лява надясна. Увивка на двете двойки, лява надясна, разменят се местата, лява надясна. Увивка на двете, лява надясна, разменят се местата, лява надясна. Увивки. Като се забождат кърфичките, е добре като се забождат леко да има теглени. Под наклон се забождат, за да се опъва и да е по-красиво летивото. Дантелата да става по-равномерно. Увивка. Вече започва да се проличава разликата между платното, което е равно, и шнебърското платно, където има и дупчица. И следващото, което ще покажа като урок, е как да приключим, когато сме плели нашата дантела. Отделяме едната совалка и тя преминава през трите. Полученият възел няма да се развали и по-отдолу можем да прирежем. В тази част по същия начин разделяме на няколко двойки.
Като завърша сега, няма да се вижда възелчето, не е добре да има в дантелата възли. Като се навиваме конците и смаждаме, е добре да се избягват. Когато се направят 3, се прирязва. Получването няма да се развали. Хубаво е дантелата да се плоса или да приспи 24 часа. Но аз сега ще сваля, за да видите, че ще се запази формата. Това е малка учебна мостра, която учениците могат да се запазват, за да възстановяват после как се е правило. Ето учебната мостра.